Петков. С лека засилка, но безпощаден удар. За Франса, той задима бакал, все пак топката отива в Рачев. Този път асистенцията на Мики Рачев се превръща в попадение. Димитър Митков отбелязва за Локомотив София в 50-та минута. Феноменално. Минути на матча. Така сигнал е дан. Димитър Митков стреля безпощаден. Локомотив София. Камен Хаджиев с центриране. Димитър Митков с глава. 2-0. Славчев, това е отлична атака за Локомотив. Симон Славчев беше затворен, все пак центрира. Шанс за удар и гол за Локомотив. Ето че резултат е открит. Димитър Митков е минута. Удар на Димитър Митков, 3-2. Локомотив София ще спечели. Представането на зелените. Сега много добро центриране, шанс 1-1. Митков. Ще да стреля само. Човек, който може да вкарва, може и да гради. Антонио Вутов. Паса за Димитър Митков. Затворен беше Димитър Митков. Центриран от Рапосов. И неяснота за бъдещето. Това общо взето стартира с напускането на Николай Киров. Атака обаче за Локомотив София. Пада в голяма част от тях в полза на пловдивчани. Само един единствен активен Локомотив София. Сега атакува Димитър Митков с опит да намери своя съотборник. Продължава да бъде Митков. Подаване към Карлос Франц. Единият състезател, който играе като крило, но може да действа и зад нападателя. Скоро подписа контракт с върховете, който ще продължи в хода на 24 месеца. През миналия сезон Левски доминираше в сблъсъците между двата тима. Даже никакви. Не мога да се сетя за момент, в който Локомотив е показал асинхрон. Антонио Вутов получава. Решава да стреля от центъра. Антонио Вутов почти. Много добър опит на Антонио Вутов. Стреляне към Димитър Митков, който опита да продължи там. Спокойно можем да кажем, че Симеон Славчев и Вало Чочев са двама от най-добрите български полузащитници. Центриране, удар с глава, покри вратата на Даниел Ангел Лясков, трябваше да скача се. Отбележим някоя невероятна възможност за двата отбора, по-скоро минути на опитване на почвата. Санчич. Сред сините и един. Найденов към Карлос Франса, Бран Мендоса срещу него. Карлос Франса успя да стигне до топката, след което... В 27-та минута на този матч. Митков с десния крак. Шут на Митков, точен. Спасяване на Янко Георгиев. Топката в Селсо. Отдаване на Селсо. Хубава възможност за Локомотив. Но с него достатъчно добър начин, за да запази опасността далеч от Пламен Андреев. Не за дълго, обаче защо... Комбинация с Славчев, отново Селсо Рапосо, удар от дистанция. Пов. Как ще експлоатира тима на Локомотив? Добро подаване. Възможност за удар от дистанция. Пов. Стига до топката Рапосо. Праща на далечната града. Напрежение Карлос Франса. Шампиона на България. Вутов. Шанс за Локомотив. Ще опита ли директно на удар? Кресмир може да се може топката сега да е в Антонио Вутов. Митков. Доброто има действие между него и Юлиан Ненов. Милошев. Стрел дистанция на Кресмир Милошев.